ночи. Учится у нас. Да. Мордневочку полностью. Сядни, вот как сниму. Сними, сядь. Эй, твой гуляй, стой прыч. А чи вона ще воле? А? Вона ще вол. Коди вол. Ей. Да, приближаєш. Добре. Моєш ли я? Мова. А. Може, не уж чинця. Ура, перфектно. Ей, а чё? Я у тебя не вдей шумотаю. Куда? На дол. Дол? Да, что-то замерзло. Сюда, хочу мой брат. Кач, кажи на тренера, ако те пита, че съм те пратил да ми вземе шубата. Hey, come on.
на пойма сме ги. И вкарахме края. Само ние май нямаме такава. Трайно, но аз да ни направим малко повечето неща. Да, ние им вземем един. Пък он е втория стрелата, никой не го ползва. Мъжете? Не, само мъжете. И то през деня. Вечер не му използва. Защото няма осветление. Пред нас е девети. Една позиция пред нас. Те не са много добри. Не виж какви грешки правят. Не са лоши. Браво, ца. Браво, нищо. Браво. Не, не! Може по-високо да снимат. Паща ми го честно казвам. Абе, това жена за има предвид. То от това няма крилинца паща. Да, то по-високо няма крилинца. Да го увелича ли още, Ачо? Май така е по-добре. Ти направи ли го да ни се мърда? Не. Що? То не се мърда, това си е направено. Защото се мърда на друго. Не мога да мърда. Направен си е. А, тук го хващам. Тук отстрани го хващам желязото. Но сега аз снимам, така че... Ще кажем, че измръзнахме там.
Тренер каза, че ще ни завърти, бе. А? Тренер каза, че ще ни завърти с Боко. И нали знае, че всичко камерата хваща? А? Под си говорим. Сеща се. Че така. Ние добре играем. Кое? Добре играем. Да. Ла, нищо. Виж, подскач. Перфектно е. Тренера е взял от някъде, не знам. Сигурно от щаба. Може. За какво е? Не се е да са. Браво, пети нищо. Те не са с точки пред нас даже, те са май само с голова разлика. Или една точка, нещо такова. Да вижда тази чипата на мен. Браво и нашите грешки. Тактиката на нали ще си... А? Ние ще накриваме търпата. Центрирате в хора града. Те в официалния матч ще виж, че по друг начин ще друга тактика ще покажат. Браво на този, който изби. Коцто.
Къде е топката? Е, там най... Виях и виях. Те играят дълги пасове. Знам, че. Кълни паскалки. С дълги пасове само играят. Имат парзаци. Крилата са им бързи. Да. Те на това се надяват, че само дълги пасове. Глей, виждаш ли? Салата. Да. Беше останали с сала. Само на дълги пасове да считат. Средата ни не разиграва. Значи къде ги пише минутата? А? Мислите къде ги пише? Ей, тук ли? 7... Това нещо друго е. Колко време са записвали? Да. Това нещо друго, виж 17 часа 31 минути. Това да не е часа, какво е това? Браво! Върни му вътре. Искаш ли да дойдеш ти да снимаш? Малко. То дали аз дали че се е тая двамата сме тук. Те набрали ли Рефан Сим спонсор? Да. Те откраждаме и Сим спонсор Рефана. Това е брат. Кое? От това тук снима. А? Не снимаш ти? Не, това нищо не се вижда. Като гледаш с това. Найде за учени. Ей го Миро, Миро. Той колко лошо матч? 12.
14-15. Никой да. Много хубава база има от много. Не си видяла много в горец. Какво се нарича база? Що много ли е? Ми, тяхната база е два пъти на тяхната. На Берое. А на Ботев? Ботев... Не знаеш на Ботев? Да, знам, ама не е ли хубаво и че? Не колкото на Лудогорец. Те Лудогорец ли е хубаво? А на ЦСКА? А на ЦСКА вече не съм ходил. Не си ли? Не. Що? Не сме пътували до София. Това нали е твой, защото му ще пише. Да. Те са нали на лукто ще правят някаква база? Надявам. А, и полетата. Не взе. Виж, не може да мърз по днея. Той с кола ли е? С кола душа? Не знам, със кошта има. Ай, тук е много хубав шанс. Дани са да кой набучи. Дано да е в карта. Дано. Но май е по-удобно за Филип. Да не върти в близкия гол. Не, тук е заданието. А, не, смениха се Филип ще ви. А, не. Даните, даните. Поправят ли? Да. Мата е. Един на нула за Берое. А, един на един. Даните ли ще? Един на един. Как вкараха го? Фал. А? От фал? Да. Земя обаче. Не, да, но само съм го снимал, че треньора ще ме убие. Ето фал кът фал. Изумя, но ако го изпълня. Сава. Копте да садим. Кой го удари? Берое? Да.
Я после меня тихо. За сега, да. Той какво? Гърдалил се? Вратаря спаси и избив град. Ама къде е бил Филип? Близкия. Питата. Дядо си. Кой играе по-добре? Ние. Нашите. Не знам. Или 12, или 12 и 15. От лохто май. Дуспа ли? Какво стана, бе? Удариха на нещо, да я знам. Друго да се удариха. Костите ли го удариха? Да. И Дуспа. Дуспа. Той седят посочи точка. А не? Ауто е. Аз помня, че Дуспа, защото съдят посочи точката, не посочи работа. За сега. А не? Не, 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 той скочи. Не,
Той скочи, не покриваше. Той скочи, отзад мина. Да, не, Златан не е покривал. Оня, нападателя беше зад сада. Той не беше. Как се зумва, така ли? Това напред. Това напред. Да. Иде остри. Как го минаха така? Пусна му е през Крачова и он го надбяга. Матч със Съединение, кой ви го снимаш? Първия матч аз и Златко го снимахме. Втория... Кой? Аз и Златко. Златко ли? Той що не е играл? Защото беше контузен. Рамото. А втория? А втория... Царда пак Йордан и... Той път Йордан и Злати. И втория със Съединение. Го снима той, фотограф на детско имаш школа. После как се спира? Пак червени? Пак червени. Това на полувреме чулото. Да, пауза. Червени бута на паузата. Не чакай, спомням. Да. То ти знаеш. Това е изкуството е по-голямо, отколкото нашето. Чакате там той.
същото, така ще е по-голямо. Ма много странна настилка. Виша. Това е мекичка. Не, ма виша, бе. Много е странна. Защото в тия рисковани подавания прави. Ето как ти издъркват, не мога да видя къде учива тая топка на камерата. Много голям бахър, бе. Смисъл? Студено.